Уважаеми колеги, на миналата сесия във връзка с разискванията за Турция стана дума за непризнаването от турска страна на арменския геноцид. Но вие не знаете за един друг непризнат геноцид, извършен от турците в продължение на 500 години – българският. Ще ви запозная с една малка част от него, случила се за 4 дни през април 1876 година, чрез думите, написани тогава от американският журналист Макгахан. Справедливи ли са или не тия сведения, за мен е все едно. Веднъж щом е призната страшната цифра 15 000 души убити за 4 денонощия. Никакво закръгляне на тази цифра не може да увеличи нейният ужас, който достига до колосални размери, когато напълно усвои всичките гибелни и позорни подробности на тая безчовечна сеч. Френският консул сам чул как баши бозуците. Разказвали с възхищение на своите внимателни слушатели, че те като отрязвали главите на децата с любопитство гледали как техните малки тела падали и се търкаляли като заклани пилета. Това в няколко реда са само 4 дена от 5-вековния тотален геноцид на Османска Турция спрямо поробените българи. Ние, депутатите от „Атака“, искаме признание и извинение преди да се отваря каквато и да е дума за членство на Турция в Европейския съюз.